хубав тотем. И той тук и другия той хубав. Въобще, горна бира е добре. Овче затворим на вас въженцата. Ще им какво ще стане тук с тая пътечка. Голям кеф. Овче люля. Може ли да мина при тебе малко? Къде е щерката? Добре, добре, добре. Горе на Баир тук е хубаво. Бива! Даже много добре. Ево за което. Едно от поредните хубави места в България. Голям кеф. Обаче каква опашка се е зарадила за лифта? Лифт ли? Аз съм свърши ли? Айде, той тръгна. Срещу слънцето ще я се получи, ама колкото толкова. Не мога да минава цивилизация.
Thank you.